пращам ти покана да дойдем да въртим колело. О, има нова кола. Ей, мале, тук всички са пияници в това казино. За мен е сокче, няма ли? На мен ми се приспада като започнем, ей. Не, да, ама на мен... Не, на това му спря интернета. Не. Монстър е, това си ти на стари години. Кое бе? Ай, ще се видиш в клипа. Така, Турбо, върти първи, защото си болен и... Не, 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 чакай, всъщност, последен, последен! Ще разболееш колелото, не дей, не дей, не пипай, не пипай! Аз не съм толкова болен, само малко. Аз ще се преоблека, защото с тези дрехи не ми върви. Аз ще си позволя да завърта преди теб, Васе. Добре, нека монстъра първи завърти. Аз ще бъда среден. Турбо последен. Не да косвай колелото, ей! Не! Не, край! Той го зарази! Спокойно. Сега ще му се падне най-ужасното нещо, което може да получи. Мистери, брат! Сега ще получи най... Нали знаеш, че Мистери може да му даде най-ужасните неща? Какво ти даде, Турбо? 750 000 чипа. Чипа? Ей, добре. Това са 750 000 долара, реално. Да. Не е ужасно! Еми да, не е ужасно, но мен ми даде диамант, брат. Какво ще го прави, аз не знам. Аз съм с ръкавици, така че няма да се заразя. Може ли колата, моля? Не. Дрехи, брат, нямам си дрехи, да знаеш. Айде! Турбо го пипна, докато беше болен. Монстър с прокълнатите ръце го пипна и аз да видя сега какво ще ми се падне на мен. Най-ужасното нещо, нали? Както винаги. Да, ама разбира се, 20 000 долара, благодаря! Къде е този, който прилича на мен да го убия? А, ей тук, ей тук, ела. Това шо му е бяла косата и брадата кафява. Еми, не знам, бъде ли сосе. Той е някакъв супер интересен пенсионер. Такъв ще си ти. Аз ще го карам, качвайте се. Ще го тръгваме ли, Васе? Еми, ако се качите. Не, аз ще карам! Ми добре, карай, аз това не пречи да ти изритам. Горе ръцете! Не ми дава да те стрелна, ей, значи... Ох! А, Васе, проби ми стъклото! Стига ми този шоколата! Удари я още веднъж, Васе, още веднъж само. Добре. Не! Много ми харесва, да ти дам колата, винаги минаваш от тука. Ти сега седно само един път знаеш по този град. О, Боже! Което дед не може да кара, да те кара. Кой ли е? Не съм аз! Не! Не! Аз слизам. Е ти хубаво, ама. Чай са. Не, Васе! Моля те! Моля те! Моля те! Отивам да си го взема, и ме подгони чингелицията. Така, какво те под... Чингелицията, бат. Нова дума. Абе... Оу... Качи се, бе! Ма, аз това се опитах да направя! Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен са Турбо и Монстъра и днес ще правим тунинг предизвикателство! Предният път, човек да не повярва, спечели моето Скуби-до бушче с убедителните почти 80%. Днес, хора, утре ще избираме коли от плажа. Така че трябва да седим в тази околност и да видим на какви коли ще попаднем. Преди това обаче не забравяйте, че ако искате още такива видеа на тунинг предизвикателства, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, да започваме! Пеша го правим. Чакай, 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 не съм включил таймера, стой! Къде е тръгна? Нищо, нищо. Върни се тука! Върни се тука, ще гръмна! Хора, ако се чурите защо Турбо не говори толкова, защото е болен и няма да му се отдаде много такава възможност, мале, направо как те гръмна. Така, готови ли сте? Да. 3, 2, 1, имате 5 минути да си намерите кола. Тук имаме само спортни автомобили.
Имаме Блиста, която вече съм изиховал. Васе, върви. Аз си взех Банши да знаеш. Какво монстър е? Бързо помогни. Какво да станам? Е, не! Ще си дам добавено време! Заради тая помощ. Гад пръсна. Мале! Айде! Жив и здрав. Чакай, аз имам право да използвам друга кола, докато си търся, така че... нека видим какво имаме насам. Е, тук имаме автомобил, на който не сме правили тунинг до сега. Опа, разбиваме прозореца. И полицията ме подгони. Ами хора, и аз си намерих количка. Отвътре малко ми прилича на Opel Astra, ама нищо. Спокойно, хубава кола е. Карай! Какво правиш? Карай! Карам, мама, има полиция пред мен. Айде! И те ми те подгониха! Браво, браво, добър монстър. Чакай други да го подгонят. Чакай, чакай! Ех, друго кафе нагъл. Еее! Мен ми е интересно сега да видим друго какво ще прави с това банчи. Чакай, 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 влизам и аз. Уау. Окей. Преди всичко да и направим застраховка. Чакай. Ето от тук. Опара, готово. Тупре, сега кой автомобил да пресъздадем, защото реално нямаме много голям избор. Макар и това да не е колата, която е във филма. Ще направя един автомобил, който отново се надявам да се сетите. Кой е? Доста известен, така че предполагам ще успеете веднага да се сетите. Подобряваме фаровете, след което отиваме за неони. Дори вече знам какъв цвят ще бъдат неоните. Ето така. За първи път ще си оставя отзад номера да ми е в бяло. Турбо се опитва да чойтва. Я чакайте малко. Реално имаме и матови цветове, крил цвят, класически, хром. Платих 63 000 за гуми! Ау, колко си се напутал. Ау, тази кола даже ще се тунингувам на макс. Все едно. Няма да ти се получи. Защо да не ми се получи? Няма, няма. Ето така, мале! Добре, харесва ми! Нека я свалим. Да стане максимално ниска. Трансмисия спортна. Турбо добавяме, разбира се. Гуми. Къде без мен? Мале, кой така свири, бе? Слагам клаксон на колата си, защото в случая ще й трябва. Ти какво правиш да не правиш кола за цирка, човек? Сега ще видиш. Добре. А, ако не ти хареса, не знам. То въпросът е хората да го харесат, а не аз. Абе, няма как да не го харесат. Така, добавяме и жълт смолк от гумите. Затъмняваме прозорците. Ах, нека и направим тунинга на макс обаче. Двигатели, всичко. О, да. Добре. Моят автомобил е напълно завършен, само че ще трябва да изчакаме да стане ден. О, монстър е, what? Милка хамър. Ааа, човек, да! Шоколада Милка! На кола, еха! А какво ще кажеш за моят Бъмбълби, а? Абе това защо се отваря и затваря само, бе, брат? Защото минах покрай него. Не, не мина. Минах, извиняй. Ай, сега. Чакаме Турбо да излезе със своето произведение. Ей, сега никой не мина! What? Тука има духове! Ей, не ме тук... Виж, чуй нещо, чуй нещо. Трябва... Няма му, съжалявам, има ми само. Му! Айде! Колко шоколада ще ми донесеш, кравичко?
Сега ще видиш, в багажника има много. Гей, сега като го отворим. А, има трънци. А, кой ми е откраднал шоколада? Васе, някой ми е откраднал шоколада. Чакай малко да видя. А. Знаеш ли кой? Крадеца не огонява. А, крадеца, зато той затова избягал. Но ми заред целия шоколад и после ще се върне. Гата му изсъхнала. О, ето го и турбо пристига, дами и господа. Да видим. Уля-ля. Уа, турбо, турбо. Чай са, някой който пуши да дойде да се запали цигарата от ауспусите на турбо. Мале. Така, започваме с отварянето на моят автомобил. Ето така, отваряме. Бум! Уля-ля! Под капака изглежда доста добре, като цяло вътре интериорът, както казах в началото, прилича на Opel Astra, но нас това не ни вълнува. В багажник има място да отвлечем монстъра, така че след клипа това ще се случи с него. А, отвори твоят автомобил, кравичката, да видим колко шоколада има под капака. Той. А чакай малко да го дръпна напред, че багажника няма да се отвори. Да. Така. Под капака имаме един голям шоколад Милка. А, затворих го. Брат, не просто не се доближавай. А, така, вътре какво имаме? Уля-ля. В жабката съм скрил няколко милка шоколада, да си знаеш. Така, отзад има място да качим една вана и да си направим плажно парти. Мога да кажа, че на задните седалки е доста просторно и би било наистина удобно да се возите отзад. Така, време е да разгледаме и на турбо автомобила. Има ли си име? Синята усойница. Доста якичко. Защо отзад пише скъм? Познай защо. Опала, мале! Това триъгълника на Илюминати ли е? Оле-ле, мале! Какво се крие под капака? Еха! Какво имаме вътре? Оооо, обаче интериорът много ми харесва. Имаме спортен вулан, седалки, абсолютно всичко спортно, брутално. Багажникът е по-тесен, ама то на такъв автомобил не му трябва багажник. Той като настъпи педала, няма да има кой да го настигне. Еми хора, от сега нататък всичко зависи от вас. Миналият път аз печелих. Може да гласувате за Bumblebee, за Милка автомобила и за синята усойница горе в десният ъгъл. Та, надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!